завести е хора, гъре говорят благо за мен. Дим затвора, магически устите, алесто за мен. Или о не, сетих се, майче си се наял с член. Педарасче, виж боря се с много неща и гореста е едно от тях. И злобата, и чуждата, и моята. Еби, еби, за какво ми да го говоря това, нема логика. Не сте където съм аз, защото аз обработвам страх от височина. Момче с заложби, не момче с телефонно заложната или с телефонния номер на някакъв полковник в ДАНС. Дето като катастрофирам на друсен до кузирка, да се окаже, че мой баща курви паща тели емоцията. И дайш барай бак да си бедняк. И дайш барай бак да си бедняк. Кой е тоя кеш, дето ти говори батенце? И тоя кеш са в стаята с нас ли е? Интелигентен хип-хоп, само бижута в куплета. Майка ти харесва джунджури и умни момчета. Измислихме си наш стил, полага ми се дял. Благодарности на никой, защото сам съм се създал. Половината рап спонсориран от трафик на жени. Другите 30% наркомани и лъжци. Всеки иска да е трап лорд. Преследвано от ЦРУ и ФБР, му трябва нов паспорт. За творчеството ми винаги има къс линк. Убивам тея дечица, къс фринг. Развитието е личностно, поетична искреност, комбинирана с Димчо Хук, електричество, Пикачу, бзт. Няма никой друг, дори не сме им казали, крещят на гената името. Боксер, кичо, рап, извинто, верти, бор, машина. Докато в хола пробивам за нова картина. Съм повече в трила от ония пословичен дилър, дето лъже повече от президента на нова година. Аз съм Атила, преди подкаста събрани трохи от маса. Подаръка ти от мама, стъга и сълзи от щастие. Чучето и великана, едновременно голям и малък, пиян от гордостта си. Аз съм